Здравейте хора! Днес смятам да направя още едно клипче на раницата ми за оцеляване, тъй като има доста нововведения в нея, доста нови неща, които съм добавил, някои съм премахнал, тъй като съм решил, че са ненужни. И така, но да не ви бавя, направо ще ви покажа за какво става въпрос. Ето това е въпросната раница. Може би я помните от миналия път, ярко-червена, с презрамки за закачане от предната и от задната страна на гърдите и на кръста. Това е начинът, по който се захваща палатката ми. Това е нещо, което миналия път ви показах посредством тези две катарани. От друга страна съм закачил канче. Тук имам джоб с нож в него. И от друга страна карабинер паракорд. Тук в палатката имам едно фенерче. Малко за дребни работи, за по-спешни ситуации. И така, да започвам. Освен, това е начинът, по който се сваля палатката, здраво закрепена, пробвал съм я. В самата палатка също съм използвал празното пространство да сложа ето това нещо, което е печка за сух спирт. Така по този начин. Вътре слага сухия спирт, пали се и отгоре слагате канчето. Той гори няколко минути, абсолютно достатъчни за затопляне на вода, за преваряване на вода. Така че ситуация, в която няма как да запалите огън по друг начин, това е доста добро решение и доста добър вариант. В палатката ми имам още лампичка. Така. Която може да се закача, между другото, и аз я използвам за да се закачам в палатката вътре. Имам и импрегниращ спрей, който върши много добра работа. Пръскам самата палатка отгоре, тъй като тя не е нищо особено и по този начин е предпазвам от по-обилни дъждове. Така, да продължаваме с раницата. Ако може да се види тук, съм сложил две катарани отделно, които да носят тежестта на самата раница, за да щадят ципа. Което също е добре, тъй като ако по някаква причина ципъл се развали, раницата ще може да се затваря благодарение точно на тези две неща. Вътре в раницата имам бинокълче. Нищо особено не е бинокъл, но върши работа така за до няколко стотин метра. Добре се вижда, ясно се вижда. На мен ми хареса главно това, че е малък и компактен, така че да мога да го повера лесно. Освен това имам прашка, както може да видите. За разлика от американските си колеги оцеляващи, не смятам, че в комплект с прашки трябва да се носят муниции, тъй като природата покрай нас е пълна с малки камъчета, които макар и да не са толкова съвършено кръгли, с малко практика се свиква. Просто и за лов на дребни птици, да речем катерици, гризачи, върши работа. Хубавото е, че патроните реално не свършат, мунициите не свършат. Манерката, която ви показах и миналия път, стара войнишка манерка. Тук имам лекарства, главно болко обезпокояващи, има активен въглен и температура понижаващи също. Тук в тази водонепромокаема турбичка съм сложил няколко ореха, макар че по-скоро идеята е просто да има водонепромокаема турбичка, в която да се сложа нещо, ако не трябва, примерно разпалки, ако събера от някъде суха трева, подобни неща, брезови кури и ги сложа вътре, няма да се намокрят по никакъв начин. Тук имам сух спирт за печката, отделно имам и още сух спирт, който по принцип държа вътре в нея, просто сега в случая го извадих, тъй като малко затруднява самото отваряне на кутията. Това е стария ми пакет за оцеляване, за който ще оставя линк в описанието и може да проверите да видите какво съдържа. Сега няма да го отварям. Той в момента също е в раницата, макар че по принцип го нося със себе си, където и да ходя, тъй като той е сравнително компактен, само в която и да е моя раница и вътре имам нужните неща да оцеля няколко дни. Така, имаме трионче. Това е триончето от Lidl, което може да си купите.
Мисля, че някъде към 7-8 лева, нещо от рода. Трион е много добър. Сравнявал съм го с трионите от пазарите, които могат да се вземат и от левчетата за по 2-3-5 лева. Доста по-добре и като изпълнение, и като качество. Това е ножа ми. Също има видео ревю за него. Може да видите в описанието на клипа. Ще оставя линк за какво става въпрос. Туристически модел на Мора. Добро ножче. Нераждаема стомана. Така, имам точило за въпросния нож. Имам голяма запалка, която трябва да изреда газта, тъй като е намалява. Имам турбички за смет. Това е един голям плик, в който също съм сложил турби за смет. Едно рулоновито. Знаете, турбите за смет, освен че могат да ви предпазят от намокрене багажа, може да ги използвате за 100 други неща, за пренасене на вода и имат много импровизации. Това е малко връзка, ракорче за заслон, например. Отделно имам свински опашки, 6-7 броя, по-дълги. Две куки, които съм хванал така една за друга, за прикрепяне неща на тогания, за много неща могат да се правят с тях общо. Ето метални куки, сравнително здрави. Това е лентата, която и миналия път показах. Това е доста здрава такава лента, която съм навил някъде около 4-5 метра, може би. Винаги ще влезе в употреба за нещо. И тук голямото нововведение, а именно един такъв комплект съм си направил, който е и за лична хигиена, и за неща, които да ме накарат да се почувствам в една ситуация на оцеляване, да се почувствам по-нормално, по-като у дома си, по-в обичайната ми среда. Сега ще видите какво съм сложил. Първо, това е един водонепромокаем плик с цип, в който имам кафе, извиняйте, чай, това е чай, няколко пакетчета, от които главно черен чай за ободряване, знаете, той съдържа кофеин. Имам четка за зъби, имам съответно паста за зъби, сапун малък, конци за зъби, които имат много предназначение, едно от които примерно е, може да ловите риба, да го използвате като корда за ловене на риба. Имам няколко пакетчета разтворимо кафе, различни видове. Гел за ръце, антибактериален, който служи и за попалка, пак нещо с много предназначение, много функционално. Пакетче бомбони, около 200-300 грама бомбони, може би вече с по-малко. Така, още едно сапунче тук от тия малките. Една съвсем обикновена запалка. Бръсначка от тия старите с нощчета за нея. Харесват ми главно заради това, че нощчета вземат много малко място. Освен това, може да бръсне и по-дълга брада, докато тия по-новите се задръстват. Ако е по-дълга брадата, пак може да се обръсне с това. Калиев перманганат, добре запечатан, изолиран. Знаете, той има много приложения в комплектите за оцеляване. И вилицо-лъжицата ми. Така, по този начин съм ги направил. Комбинирал съм вилица и лъжица в едно. Реших, че не ми се дават излишно пари за тези, които се продават по магазините и са некачествени, неудобни и така нататък. Това си е абсолютно функционална лъжица, както и вилица. Ако ми се наложи да оцелявам по-дълго време, мога да ги разделя по-отделно, да им сложа дървени дръжки и да си станат две съвсем обикновени и удобни вилици и лъжица. За ден-два, за хранение 2-3, по този начин е абсолютно удобно. Така, значи с големия джоб приключихме, продължаваме с малкия. В него имам пликче, водонепромокаемо, с цип. Това са мокри кърпички, няколко броя. Мултитул, мисля, че миналия път го показах. Главно заради клещите съм го взел, всичко останало е... Има и лампичка, което е добре, другото е доста допотопно, но все пак добре да го има. Отверката ми свърши работа миналия път, може би преди 2-3 дни отремонтирах една мишка за компютър с нея, няма друга отверка специално.
Лупичка, не я показах вече. Имаме една запалка, ветроустойчива, сериозна, с доста голям резервоар. Тук имам памучни тампони, натопени в парафин, естествено за разпалка става въпрос. Гориво от китайски фенер, което също гори доста добре. Така. Кукички на различни размери. И това е тефтерчето, което и миналия път ви показах, само че вече са две, както можете да забележите пластиките, на които да се пише. Захванати са заедно здраво, за да не се разделят. Има си и моливче към тях, с което да пишеш съответно върху и да си вложиш бележки. Върху пластиките да си вложиш бележки. Така. Общо взето май това е всичко. В предната част, както може да видите, съм сложил свирка. Така, и в джоба, както казах, имам нож, който не е нищо особено, но определено върши. Подострил съм го, остър е ножа. Реже се. Общо взето това е, което съм сложил. Тепърва ми предстои да се запася с повече храна. Например, смятам да сложа някакво шише с по-широко гърло, което да напълня с ориз, например, за да имам хранителни запаси за малко повече време. Отделно от това... имам и други идеи. Ако искате да ги видите, може да харесате видеото, за да ме подкрепите и да ми подскажете, че харесате това, което правя съответно. Ако искате да гледате и други мои видеа, може да се абонирате за канала ми. Чао, чао!